Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Сега се спирам на темите, които повдигат Христо Лолов и Георги Николов. Като Христо Лолов пита дали има нещо общо с карането на пилотите, с начина по който те са провели последните състезания Фетел и Райконен срещу Хамилтън и Ботас при така, резултатите, които се получиха в надпреварите, при положение, че може би в крайна сметка Мерцедес продължава да има някакво техническо предимство пред Ферари, но Ферари са тези, които спечелиха две от последните три състезания. В същото време Георги Николов пита как успя Себастиан Фетел чисто пилотски да издържи с гумите си и да вземе победата в Бахрейн. Значи в най-малка степен, разбира се, пилота винаги има така главната роля, решаващата роля в това да постигне един или друг успех. И няма как да тя да бъде пренебрегната. Независимо от техническите възможности на един или друг автомобил, в крайна сметка пилотите са тези, които се справят с конкретната ситуация и не може да бъдат подценени техните усилия за постигнатите победи. Специално в случая с Фетел в Бахрейн, действително карането му беше великолепно, на изключително високо ниво, запазването на гумите, което между другото е пряко свързано с стила му на каране. В последния брой на списанието ни сме направили така един съмнително подреден начин на описание на това, на какво се дължат именно подобен тип победи. Как Фетел влиза в завоя, как пази автомобила, как изобщо пък на някои други състезания техниката му на каране пречи и така нататък. Тъй, че има общо с управлението на пилота, резултата във всяко едно състезание, спецификата на изграждане на автомобилите също винаги е свързана в малко или в по-голяма степен с стила на каране на състезателите. Сега, в конкретните условия в Китай, примерно, където беше изключително студено, Ботас в съботния ден, когато беше квалификацията, се справи по-добре от Льюис, което е потвърждение точно на това, за което говоря, че винаги пилота трябва да бъде в някаква хармония, да усеща добре автомобил, когато това не се случва, дори с пилот като Льюис Хамилтън или с Себастиан Фетел, нещата не се получават. Просто в момента на развитие на колите през 2008 година разликата е много малка и абсолютно всичко има значение. Колкото от тук насетне колите станат по-удобни за Хамилтън от една страна, за Фетел от друга страна, може би в по-малка степен за Кими Райконен и за Валтери Ботас, толкова по-голям ще е техния шанс в следващите състезания. Като естествено подобренията, които се правят състезание за състезание, са пряко свързани именно и с тези усещания, защото в Китай Ферари пристигнаха с нов под, пристигнаха с нови долни елементи на сложната структура на дефлекторите, знаете, те са разделени с страшно много елементи, именно за да подобрят това поведение на въздуха под пода на колата, за което Фетел говореше в Австралия. Да, той спечели състезанието, но още тогава каза, че не се чувства достатъчно комфортно. И виждаме тази промяна, направена при тях. При Мерцедес видяхме изпробването на задното крило за Баку, начинът по който заработи колата. И аз си мисля, че сега вече на пистата в Азербайджан, на трасето в Азербайджан, ще видим отново много по-добре конструиран, добре конфигуриран автомобил за Льюис. Така че пряка е връзката пилот-автомобил и в крайна сметка наистина резултатите в всяко едно състезание, дори в хипермодерната Формула 1, зависят от пилота и начина по който той се справя с цялата техника. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.